Здравейте отново! Питам ви, знаете ли към кого се обръщам, когато в шоуто имам нужда, например, от жив октопод? Или от портативна дюнерджийница? Или от преградна стена за прегръщане? Или от перки от акула, обаче като тези на графа? Искам сега да ви запозная с човека, който чете сценария, вижда какво са измислили болните мозъци на сценаристите, псува ги след това 2-3 часа, минути, и после все пак успява да изпълни абсурдните им идеи. По случай стотното шоу ще ви заведа зад кулисите, за да ви срещна с нашия художник-сценограф Катрин Стоичкова и да си припомним най-красивите и готините произведения. Гледайте! Това до мен е Кати и тя работи... Реквизитор ви се водя. Реквизитор? Да. Ти правиш пари, да. Въдици, шапки. Какво още имаме на бюрото, което използваш всеки ден? Готвя. Винаги използвам гафер. Ами е, без него на никъде не съм. Ето, когато Кати казва, че обича да ползва гафер. Какъв е този бастун? Това е за Ники. Пианиста! Ники е с контузен крак. Той не се е обличал специално за днешното предаване, той така си спи. Това от предаването ни за Башар Рахал. Това е номер две! Това е номер две! Това е истинско ли? Правихме коктейли с бръмбари, ако се сещаш. Това е ужасно. Не, имам уха, бе! Ако се чуете едно предаване как се прави, скъпи зрители, в него трябва да има пера, белезници и гафер. Това е? Тел. По принцип е за градина, но ние не използваме за всичко. Последно ти направих един протектор за чадър. Това са лентите от участието на Фурина Иванова. Аз така правя като, например, сутрин котката като вземе ролото туалетна хартия и гоня из цялата къща. Тук ти е склада с оръжията. Склада с оръжията. Всяко предаване трябва да има склад с оръжие, ако трябва да бъде хубаво предаване. Бълък, закри предаването. Ето и другия инструмент. Този калашник за какво сме го ползвали? Ами ти беше Рамбо. Моля? Беше Рамбо. Не бях Рамбо, бях генерал Мутавчийски. Ти беше за мен Рамбо. Добър вечер. Меч. Един път. Светлинен меч. Един път. Светлинен меч. Първото нещо, което направи за предаването. Водо куклите, които направихме за участието на Тита, да. И това е Дара, а това е Гери Никол. Да. Водокукла. Водокукла. Аз не съм. Не, спокойно не се притеснявай. Ти само трябва да извършиш водомагията. Това е студиото. Много важно нещо, да. Защото много често не знаеш. Искате да се сложи нещо, но да. Това нещо не може да влезе вътре. Добре, тук имах 5000 шкафчета. Да, имаш карти, имаш сонети. Сонети. Защото играхме един луд диригент, който се нуждаеше от партитура. Истинска партитура сме взели, вместо да му напечатаме. Да. И сме дали 5 лева за това нещо. Тия 5 лева можеха да бъдат изпити. Това е шапката, която ни предпазва от 5G и коронавирус. Грешка? На Еверест вече има 5G покритие! Кучетата! Кучетата! Вирусът е пуснат от кучетата, които искат най-сетен да си отмъстят за тричането! Добре, кое е най-странното нещо, което сме ти казвали да направиш? Трябваше да намеря секс кукла в неделя вечерта за понеделник. Къде я намери? В един секс шоп, който се намираше на много странно място, в същия магазин, продаваха конци, копченца и всякакви такива аксесуари. Казах, че искам мъж, нормален, висок, надарен мъж. И те както всяка жена. Казваше се Д'Анджело. Д'Анджело? Да. Десен прав. Десен прав? Добре. Това е пръкът ли беше? Да, каза ли за един приятел? Питам. Или каза, казах, че ти го искаш? Казах, че е за тебе. После се чуда, защо така слава ми се носи. А то, защото Кати ходи по нощите и казва: здравейте, имате ли секс кукла, добре надарена за водещия на вечерното шоу по BTV?
Да, разбира се, Д'Анджело. Винаги съм си мечтал за италианец. За финал, какво искаш да направиш някога? Ами искам да имам време за много неща. Ей, сега се сетих за на баба Троци, как я прегърна в нещото от найлони и ми казахте, че това нещо трябва да се направи за 10 минути, но след малко ми казахте, че имам 2 часа. И аз бях супер щастлива, че имам 2 часа да направя нещо с ръцете си. Ох, че си от баба Троци! Искам време и искам интересни задачи. Продуценти, чухте молбата на Кати, вашият служител, реквизитор. На месец. На месеца. Това е всъщност част от нашата рубрика Служител на месеца. Кати, благодаря ви. Аз започвам да празнувам, но разбира се преди това новината, която няма да чуете другаде. В отчаян опит да предизвика така желания прилив на летовници към Черноморието, правителството реши да освободи министър Ангелкова и да я замени с по-представителен човек, доста по-атрактивно лице, а именно Преслава. Потърсена за коментар, певицата отговори: лъжа е! Не чуваш ли, спри се! Но въобще не е лъжа, че утре ви готвим една дръзка, цветна, луксозна дори сряда вечер с Мис България 2009, Антония Петрова, финият ексцентрик Денди и екстравагантният кулинарен шеф Павел Павлов. А до тогава ви казвам лека вечер и се пазете здрави във водата. Сега, Кати, моля ти се, че не мога да се оправя с това шампанско. Благодаря ти много. Дами и господа, ние празника с екипа го започваме. Я го отвори ти. Благодаря ти, аз взема чашите. Кати, дами и господа, може би сега е перфектният момент да ти кажа, че си уволнена, нали? 100! 100! 100! Дай му! Нека мене! Нека мене! Сто предавания, следващото ще бъде за 100 години шоу. Това студио го направихме на нищо последните 3 дена. На здраве за всички! На здраве, Кати. Чирс. На здраве и за вас, скъпи зрители, благодаря ви. До утре.